Здравейте, драги зрители, името ми е BG Player и днес исках да започнем с нещо по-различно. Това е Marvel Avengers Alliance. Във Facebook играя играта и преди имаше в Play, но я спряха. От много време играя тази игра и реших отново да я почна, тъй като аз се играех много и спрях да играя, сега отново я почвам. Както ще доста апдейти има. Посредством формата на Vision, но за съжаление го нямам други героя. Какво друго? Нов герой има Quake и нов герой на Night има Ant-Man. Аз ще ходя ще гледам филма де. Добре, нека да започнем с играта. Да, е нова специална операция, все още няма да я почваме. Не, т.е. реално какво ще показвам на ден? На ден ще показвам PvP битките и 5 таска от Spec Ops. Добре, да видим какво ще вземем от рулетката. И вземем 20 команди, защото сме къспетли явно днеска. Първата ни награда от Daily Reward ни. Само да кликнем на Done. Искам да кажа други думи. Искам да ви дам един съвет. Като бях малък, пращах SMS за да скупя голд в тази игра и някъде по 4 лева беше един SMS тогава и 12 лева давах. Съветвам ви да не го правите, защото няма смисъл да давате пари за една игра. Докато може примерно да ги дадете за някой, който не се нуждае от тях. Например, вместо да дадете тия 12 лева за тази игра и примерно да получите голд и да скупите някой герой, може примерно тия прегледите за българския червен кръст и да помогнете на някой дете да се нахрани или да купите лекарство за някой дете. Нещо от този род говоря. За благотворителност. Вместо да ги давате за тази игра, разбирам, да, някои са геймъри, нали, могат да имат възможност да дадат, но пак това е съвет, нали, примерно. Аз вече не давам пари за играта главно. И наистина само това ви кажа. Сега, да се върнем към Марвела. Сега, Марвела има герои, които са твърде ОП. Твърде ОП. И Дисни не го правят. Да, може би да не знаете, но при шефовете така на Марвел се казваха Playdom. Сега е Disney Channel. Disney. Какво друго още? Да, говорихме за твърде ОП героите. Твърде ОП героите са много. Много са. Например, жената Пак, Spider-Woman, която твърде я бъфнаха. Казаха, че са нърфнали, но за мен това не е нърф. В смисъл, вижте, какво става дума. Просто вижте, тя мисля, че би трябвало да знаете пасивите и тя много време има, нали, но просто искам да кажа, че това е твърде силно. На Нал също е твърде силен. Сега, да се върнем на новите герои и да ги видим и така нататък. Така казаха, че са пипали по Ханк Пим. Да проверим. Момент. Защо ще го пускат този моят човек? Този град ми беше любимия на мен, дебелия. Само че другия си профил го имам. Мен това никъде го загубих как пинг, бе. Чайте сега. Ние може да напишем на търсачката как пим. Момент. Стафак. Чайте. Шива. Да. Его. Забравих, че го имам, че да ви кажа. Сега. Прибавил съм някакъв нов пасив. Defiant. Някаква мравка. Chance to be immune to ant attacks. Значи това е да. Значи, нали, как новия герой е такъв нещо като мравчица и нещо проми по атаки има ли? Да, ето. В трета атака са добавили са нов пасив Ants.
and attacks have a high chance to crit and do not trigger counter relation effects. Discounts summon ability. Значи, атаки с мравки, които се имат по-голям шанс да критат и да пускат, нали, кътра атаките на опонента или някакви други ефекти. Пото и не са пали. Добре, ай сега ви новите герои. Отключил съм много костюми, но още съм ги купил на Magic, на Hulk, на Rocket. Още много преди, но не съм ги купил още, тъй като, дали как спрях да играя играта, но сега се върнах. Добре. Да, изпуснах предишния Spec Ops, но все тая. Добре, да започнем с новия герой Ant-Man. Не, аз започнем с този. Superior Spider-Man. Като гледам Danger Sense, шанс за One Common Attacks, има шанс да избяга няколко атаки, генералисти, Country, Кътър атакува стелти атаки, мисля, че издайте, които са това не е ефекта не се пуска, когато го атакуват, когато бъде атакуван от атаки от симбиоти. Т.е. като антивеном Spider-Man от този род. Triggerman, втория level пасив, има шанс да follow-up с атака, когато ally, т.е. или от вашия отбор, прави кътър атака или follow-up атака. Това е като Union Jack пасива. Така, първата атака Gum Up The Works, слага Webbed, мисля, че ги знаете, и Flanked. Flanked и Webbed, като за първа атака е добре това. Второто, пак е хит, доста добър демидж вали. И атаки срещу уебнати таргети ще бъдат 100% ще хитат и ще критат. Както да има хит 92%, това е и само пасив wind up, следващата атака ще прави 25 повече демидж, защото това не е зле като цяло. И сега си мисля едно комбо. Третото, атака Bumps Rush. Слага комбо сетъп и таргет фокус. Не, затова не е някакво комбо прави тук между другото. И последната атака Busty Heads. Има Exploit Webbing. This extra damage against web target. Т.е. срещу web target ще би extra damage. И има Exploit Combo с атаки срещу опонент с комбо сетъп ще правят повече damage. Така. Мисля, че съставих на комбо т.е. трета атака, втора атака, първа атака и улт. Т.е. последната атака, просто се бъркам от лигата и за това. Добре, айде сега видим новия нещо за байото, има ли? Не мисля, че се е за икара. Добре, да видим сега Ant-Man. Добре. Първата, почнем пасивите. Първата атака Дефи Ant, тя имаше Hank Pym, Chance to be immune to Ant attacks, казах вече. Така, втория пасив, Shot and Redemption. Returns to full health and grants become the hero when attacked and is... значи вършва се на пълен хелт и става героя, така казано, когато е атакуван и хелта му спада на 0. И това се активира, когато хелта му стана на 0. И третия обаче лайка бъде като куршум. Прави фоллъп атака. Pin size surprise някаква издрава, пак някаква атака. Когато атакува опонент с силгарката атака, който има Intimidated. Извинявам се, ако съм настинал. Тоест, това също мисля, че някакво така ще... Да, ето. Break in, стелт атака. И има Pain Train. Слага болка, след това Exposed, за опонент с болка. След това слага Wide Open, шок отворена с опоненти с Exposed. Greatest Allies,
All Enemies. Това е по-скоро не би кой знае какъв девич, малък девич. 100% хит. Има Ants. Една граунд атака е. И слага опорните с дебъфове. Т.е. Cancelled, Exhausted, Impaired, Неутрализация, All Balance, Staggered, All Wounded. И слага Intimidated, т.е. за пасива си. Така. Pin Size Surprise. Някаква... ето и значи за това саждава. В третия му пасив. Ясно. Pin Size Surprise, това е големи демидж атаката му. Има Exploit Opportunity, това е комбо с втората бълбаги, Finest Hour, това е... не виждам за Finest, значи добре, трябва някой други да му слага Finest Hour дебъфовете и е в стелти атака, т.е. това е добре. Т.е. може да... Това свобода е магия като куршум, че може да влезе в боя с тази атака, но ако има Exploit Opportunity и дебъфове, както слага с втората си атака, ще бие много демидж, повярвайте ми. Ако има Finest Hour бъфове като Agile, Focus, Fortnite и Straightened. Добре, четвърта му атака. Swarm Cloud. Така, Ants пак има същия този ефект и е като катастрофика атака. Не може да протеква атаката и игнорва повече ефекти, дето могат да игнорват, в смисъл да избягват атаки, като куба и тем подобни. Слага Grounded, т.е. опоненти, които са летящи, не могат да избягват атаки като на земята и Ground атаки имат 100% crit chance и disadvantage, слага гаден ефект на база на класа. И забравих да кажем, че той е инфилтратор Ant-Man. Очаквах да е тактика, макар е. Така, Кобу... Последна атака, втора... Първа и трета, може би. Мисля, че така ще се направи комбото. Така... И третия нов герой, Quake. Quake... Я да видим. 90 коварни точки струва. Земетресение. Мисля, че сега се превежда. Да, това е от играта Deadpool. Да. Displacement Wave. Някакъв първият пасив има шанс да избегне рейндж атаки. Втория пасив е да ви усети вибрациите. Омага. Има шанс да получи Finest Hour бъфове като Straighten, Focus, такива бъфове. След като някой е използвал Sonic Action, като лавина, като Null и такива работи. Като тези герои, като използват така Sonic атака, тя получава хубави ефекти. Първата е атака. Frag Attack. Слага комбо сето Flanked и Foreshock. Това какво прави това в гаден ефект? Ground Attacks again, this attack deal extra damage. Това е доста добре. Доста много първо е учи атака. Тоест това ще е перфектно с Ново и с Лавида. Втората атака, подобна на втората Лавида, са Grounded, вече знаете този дебъф, Shell Shock, ви би трябвало го знаете също и този дебъф. Тета е така, Mega Thrust Earthquake, някакво земетресение. Ground атака е слага на всички енемита Immobilized, т.е. не могат да ползват мили атаки и Aftershock. Deals ground damage to affect the castle before the ясно. Нещо като да Now последната му атака, оля, както би такъв damage, overtime. И последния ефект, последната атака, Harmonic Tremor. Brutal Strike е катастрофична, екстра дедли критсива. Това може да се оправи с кристал за по-голям крит шанс и Finest Hour. Доста хубаво комбо.
Цял героя ми харесва. Добре, айде сега да започнем с Spec Ops. И дай може да справите дейли мисиите, те не са чак толкова лоши, смисъл има награди там. Добре, да видим тук. Първата награда от Spec Ops е Ant Attractor, някаква бомбичка, която дава 12 027 точки на офенс и дефенс. Това е доста добро между другото. Второто оръжие е някакъв ръка, някаква ръкавица, Micro-Mandible, отседа, нали е, па антферомон някакъв слага, пръстак, гвиздевич, и такива някакви, четвъртия му пасив е доста добър, антферомон детектор, да, стакват всички седъпи и сега се е по-силно, ясно. Микростингър, някакъв пистолет, пак отседа слага биофидбак. Уау, тото и други се вижда, бе. Някаква джаджичка тука. Колкото повече оръжия толкова са, мисля, че това е на всички. Не знам. И ние вече говорихме за Ant-Man. Да видим чат тарифото. Салве. Ясно. Mission Info. Първата награда от това тук. Какво ще е? Бъг запър. Някакво оръжие за бублички. Static Charge слага, това е... и тригър Static Charge. Ако използваме на опонент с Static Charge, има Deadly Attraction, протектва Allies от Single Target атаки и като атакува мили атаки. Това е добро. Това не е добро. И като цял би доста хубаво девич. Така, айде да почнем. Само че трябва да проверя колко голд иска, дали да се скипне последната таск, тъй като аз нямам героите. Трябва ми само Moon Knight, между другото. Така, вие вече го видяхте, Ant-Man, не знам защо такива лагове получава малки. Get Coulson. Agent, put your team together. We've got an arrow piercing SOS from Hank Pym. His search lapis under attack. Seems to be a Zero Guards and an power armor suit leading the way. We'll update you as we get serverless tips in place, but you should get going now. There are plenty of things in Hank Pym's lab that we don't want falling into the wrong hands. Добре, драги зрители, първият таск е Pym's Problems. Defeat 5 Servo Guards. Това е лесно. Винаги по принцип във всички Spec Ops видят таск. Винаги първият таск е някакъв такъв. Някакви касетки, драги зрители. Да. За логбоксове. Добре, да започнем от тук. Medium Threat. 2 бластера, един скрапер. Така... Кой да използвам и някой, който се рождава от тренировка. Само ще тактик, който се рождава от тренировка. Дестройър ще е първия, защото е дженерацията и ни трябва някой Bruiser. Мисля, че да вкараме Bruiser. Капитан Америка ще вкараме, мисля. Защото той се рождава тренировка, аз скоро си го купих, взех го и костюма. Само много да намерим. Ето го нашия човек. На Баквил съм взел тактична униформата. Не може да го пуснем за тренировка, защото да се го посочи, че съм тъп. Чакайте, драги зрители, да пустим Капитан Америка за тренировка. Както казвах, препоръчвам ви да ви давате пари за играта. И ще ви покажа как да пишете до сапорта, защото много хора ми се опакваха от бъгове, които са получавали. Това... не знам, нямам думи, тъй като и аз съм получавал много бъгове. Просто не знам какво да кажа.
ще ползва Beta Ray Bill и Destroyer, защото се служат двамата от тренировки. И от XP. Добре. Значи видеото за сега е 20 минутно и става дългичко, но искам да деля повече време, дали по-подробно да ви обясня пасивите на героите и такива работи. За което се значи видеото става такова гигантско и ще се пробвам просто... Мисля, че следващото видео ще е по-малко, то създай. Тъй като там тогава няма да обяснявам и за героите. Сега час малко съм го забрал Beta Ray Bill. Някакъв пасив са добавили на третата атака. Защото преди не помня да даваш някакъв такъв щит. Краки щит. Не знам. Може да не знам. Така. Набързо да ги изтребим тия трибата. И има играчи на Marvel Avengers, които са доста добри и доста хубави да правят. Например CJ Edwards, Kingfisher 745, те са по-популярните. Но това, което не харесвам в Kingfisher 745 е, че... Вау, той е доста више види. Така, тук не бях... Да. Че той използва златни айтеми, които са голд. И за да ги имате, ви трябва да купите голд. Или да имате голд. Спестени. Първо, сетете купа и други айтеми. Меркуриал Слашър, които това са айтеми, които са голд. И сега, примерно, аз има хора, дето искат да играят играти, искат да са добри, да са силни и трябва все едно да имат, да плащат на играта, за да са добри. Това не може. В смисъл, това не навиждам в Kingfisher. Да използвам само златни айтеми. Да, има Pulse, PvP и такива работи. Но има герои, примерно, той, който ние нямаме. Тъй като той има всички герои, аз нямам всички герои. Така е. И просто искам да кажа, че не ви казвам да го брасте сега и аз харесах видеотата като цяло, но това просто не виждам в него, че той използва златни айтеми и това са айтеми, които някои хора просто нямат възможност да си купят. Така. Извинявам за Фейсбука, забравих да си изключи чата. Така, още двама. Мисля, че трябва да са. Болтред. Тя. И много бъгове имаше в PvP. Много и много пакване имаше, че се справяме, винаги се справяме срещу опоненти, които са някъде по-силни от нас. И винаги има някакъв компютър, в който да ви предвижва хода. И той винаги получаваш някакво предимство пред вас. Знаеш и какво ще се ползва, за да ви го кътра такова. Това съм го забелязал, между другото. Така, сега. Къде бяхме стигнали? Така да ги изтрепим тия да бържи. Марвел преди не беше такъв. Просто не трябваше да добавят някои неща, мога да ви кажа. И не трябваше да бъфват чак толкова жата пак. Просто курв. Някои хора го превеждат като кур, но че реално е куршт. И точно не мога да ви го кажа. В смисъл, тя може да ви стрепи нов 3. Между другото. Много е гадна тази жапаяк и трябва да я дърсват доста добре. И те пребаха с едни от най-хубавите оръжия в тази игра. Като дай ръкавица от таска за Moonlight, за лунния рицар. Беше много добро това оръжие и го пребаха. На времето Pestilence Beast беше един от нашите гледателни проблеми. Той все още е като цяло.
Но пак ви казвам, промениха играта и я направиха да шит. Просто всичко почна с оня Spec Ops, където беше за Iceman, където добавяха и униформите за пества с Beast тези. Всичко това беше. Всичко от тогава започва. Ой, извинявам се, че се отколихме от темата за Spec Ops. Приключихме първият таст, сега сме втори таст да използваме хак пум веднъж в битка. Това не е нужно да бъде в Spec Ops, може да използвате в симулатора и такива работи, някъде да друга битка. Но реших тук да го ползвам. Добре, да свършим втори таст, за да преминаваме към трети таст и забавно. Така, започваме. Так. Бързо да ги убиете, тъй като това е лоута, тъй че нямаме проблеми. И трябва да скупя доста герои. Оля, новия... това момиче 990 колари точки. Как беше името? Забравих името дете като стрелец. Тя трябва да скупя. Сега тая Quake също ми харесва идея, че трябва да си я купя. Тоест, към 200 колари че ми трябват. И преди 12 чаптър, първи сезон, това беше ли от най-добрите методи за свене на командни точки, но го мъртаха и там го пипаха и сега рядко ти дава командни точки. Но има се още мисии, които доста добре са парат командни точки. Така, тези таска. Вземи от приятели 2 дискрескова, това е лесно. Четвърти чаптър, четвърта мисия, първи сезон, има бог, мисля, че хубав шанс за паране на командни точки, ако са го достали. Това и седми чаптър, трета мисия, оттам също може да вземете. Добре, сега е само тук да вземем един приятел също Disgrace Callable. Сега стана видеото почти 30 минути. Дълго видео става. Като пак се извинявам. Но просто... Следващото видео няма такова. Следващото видео не се няма такова. Това видео към 15 минути отиди прасало в говорене по героите. Така, таsk е готов. Четвърти. Collect 20 stable и sweet. Сега. Това може, мисля, че с подаръци. Да. Мисля, че с приятели ставаше. Я видео. Не, може да се възползваме. Фак. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Би трябвало вече да е готово. Има ли прогрес? Какво? Се барс, бе. Да, явно не става... чак, какво? Стана ли? Не знам. 18, още двечки ни трябват. Още двечки, само двечки ни трябват. Но, две. Би трябвало вече да стане. Няма да видим. Защото ако бавно се апдейтва, просто не знам. Да. Но вече четвърти таск е готов. И дигахме левел. Получихме лево злато.
Така, Defeat Ant-Man, това е боса на първа мисия, ще вземем нищо. Добре, сега трябва да убием боса на първа мисия. Добре, ще се справим, ще се справим. Сега не са го бъфнали него като шит. Я ни да сложим тук ли малко деплоеве, драги зрители. Защото тъй иначе ни после в финалите таскове ще се възползваме от това. И има на героя, който въобще е купувал костюми като... И трябва да им купя костюми. Ай... Не знам точно как се изключат тези... notification-и, че... Някой праща покана и затова се извинявам. Ще гледам да науча как се разкарват. Мен само взе бета ребил. За това видео е адски дългичко, но нищо. Няма всяко видео да е така, обещавам ви. Няма всички видеота да са такива. Дали го депоедах, бе, фак. Добре, има пак герои, които се рождават от трейди като Кристал. Кристал по-скоро тя е като саппорт, отколкото дебич герой. Защото тя не е от героите, които два чак такъв дебич. Bloodmine. Добре. Нека да извикаме да приятелче. Феникс. Да, и исках да говоря за Феникс и за Ема Фрост. Преди Ема Фрост и Феникс лошотваха с ултиматата си. В смисъл такъв, Феникс с улта си просто буквално лошотваше всички флети и Ема Фрост как следата ментал травма, също и тя. Но също имаше този потенциал. Нещо лъфнаха демиджа или какво стана и... Просто заровиха и тези два героя. И получаваме фоллоуп атака. Понеделник очаквайте ново видео на League of Legends, защото... Просто ли ви казах... Компютъра ми прегрява и имал сега 20 минути банве Ливърбъстър и всичко се преба просто. И тогава понеделника ще го поправят и ще ви покажа дали... видео ще ви покажа. На Райс. От цял ви казвам, че ще да Райс. Та факт този как държат с така. За новия герой Таун меч... не мога точно да произнеса името му, да го наречем Сома. Да, на Сома за сега събирам IP за него. Упс. Момент. Събирам IP за него и най-скоро време като събира IP ще го купя и ще ви направя видео за него. Просто няма... Скоро едва ще мога да ги събера, защото имал са от към 2500 IP. Добре, ето го първия мини бос, Silver Power Armor. Да, екзоскелет, Power Armor. Да, не shutdown, някакъв диалог тук, драги зрители, имаме. И получаваме някакъв компонент. И защо трябва да го правят да иска компонент и да ресърча оръжие, за това е тъпото. Добре, сега има още един деплой, защото няма лошо. И започваме с новите High Threat.
Често казано, айде използваме в Rose War Machine да приключим, да скъси малко видеото. Малко да сади по-бързичко. Защото те убиват лесно, но War Machine и Тор ще ползвам, защото и Тор се нуждае от тренировка. Защото и него наскоро се окупих. Упс. Аре бе. Къде беше? Само ми 6 лева, за съжаление. Така, ще направя видео откъде може също да дигате бързо левели на героите и ще направя видео как да фармите командни точките, И ако искате да направя клипове на дадена игра, моля, пишете в коментарите. Видях, не са представите на пищи. Аз всеки ден ги преглеждам и ще ги проверя. И ако характеристиките на компютъра ми отговарят на дадената игра, ще да правя видео. Така, това е по-за лош shot ability. Colossus Revenge. А ние да ползваме лош shot ability на War Machine. Първо изпар Bravery. О, драги зрители, знаете колко ме нервят тези... Упс. За следващия видео ще съм изключил чата, обещавам. Добре, пускаме олта си. После така ми по-удобно да го нареча последната магия да е олт. По-добре ми, по-ви удобно. And they are dead. Така да видим. Това е по-бързо с този бос, бе. Whiplash. Още едно мини босче. Тук два стара. Този път не взяме куплет. Взяме някакъв шибан айтем. Че да ви кажа, драги зрители, аз малко съм... Фак, то се тренира. Да ви кажа, драги зрители, ще правя често клипове, само да си оправя компютъра. Просто се присяда да се служи да не му сгори дървото. Главно това. Така. Няма да ползвам Discuss Call за приятеля. Сега първо не си струва просто. Ще ползвам за боса, по-лесно остане боса. И за новите Marvel играчи, които започват да играят играта, ще правя видео за кътър елементите. Защото има първо играчи, които първо сега знаят за... че говоря за скрапер, инфилтратор, бластер, така работи, просто не са чували. Затова ще правя видео за това. Те и Тор го пипаха улта му.
Просто всяка лоша от абилита, като на Феликс, Ева Фрост, на Тор, ги унищожиха. За съжаление. Дано дяцата го уби. Не, да. Уби го. Интересно ще и Iron Патриота в... Колко ли демидж може да вкара с максимум изкрисата статуя, с максимум и увеличена атака и такива работи. Може би интересно. Имаше тимове в PvP, които бяха просто чудовищи. Чудовищи, мога да ви кажа, чудовищи. Например, Juggernaut, Molly Hayes, Juggernaut, Quicksilver. Всеки тим с Quicksilver, който може да съчетаете. Juggernaut, Squirrel Girl, още един тим. Просто тия тимове бяха чудовища. Или Invisible, всеки тим с Invisible Woman. Най-гадия Invisible Woman ти беше Invisible Woman и Rescue. Просто толкова ще ви стане скучно, че направо ви ще искате да се предадете. Какво ви кажа. И сега Taskmaster ще и тима, кой? Я? Да, Taskmaster. Така, тия двата депоя са готови, тъй че да вземем наградите. Но няма да вземем някаква тъп оръжие. Така, тука. Това не е чак толкова зле. Аз те често ги ползвам и ще бъдат полза. Айде убием сега Ant-Man. Това мини боса и бос. Това ще е просто сбърната мечта. What are you, Captain Zoroamerica? The skull face, you have a branding problem. Advice, go with a pro look, stick with it, right now you're a mess. I'm about to make a mess out of you. Така, някои шегички си стават да си правят, драги зрители. Така... Нека да ползваме Торчо. Или пък... Ще ползваме Mockingbird. Два дженералиста. Иска просто Mockingbird, защото беше чудовище в PvP. Но и не я нарнаха. Въпреки че сега метата не е така и няма да играят кое да е колко. Тя ви все още има Mockingbird потенциал. Field експеримент, Spartable акселератор, доджваме атаката, забет тактишан. И няма ексатърн. Овлах чичове, и аз получавам ексатърн. Даваме скрапер тренинг на нашия тим. И сега да се оправи само това. Това ползваме, драги зрители. Нека ползваме това на Whiplash. Whiplash между другото е от турски происход. Достак е. И първи стаковете на Блиди, още като игра, като бях малък, бяха максимум 4, сега ги направиха 3. Но не знам, че те стака Блиди, просто да появите демидж всеки търн от това нещо и като такова ти също да появат и демидж, не сега е гадичко малко. Така, сега ползваме първата магийка. На Whiplash. Фокусирам Whiplash, защото по-скоро се отърва от него. Whipcrack. Защото стъпва има стъни. Това е стът го бразя. Да, сега ползваме нашия Heavy Gun
Heavy Weapon атака. Гона Тират Блейда. И бро има фолап атака. Добре, това експлойта ще блидик. Айде да довърши Whiplash. Нашия втора вагия. 8555 демидж. Не е зле. Wet Pressure. Failed Experiment. Много. Той е стън. Да го ултим ли, драги зрители? Струва ли си? Не, няма го ултвам. Много стамина ще би вземи. Нека ползваме кют партер вагия на... Опс! Мисклик. Мисклик. Правил да бе купи доста хубав демидж. Поне това. Айде да ползваме сега партера и атака на екзоскелета. И да го довършим с един Тират. И нека да довършим финалния човек с... То си има ли блидик? Не, няма. Нека да се ползвам тета магия, защото ще ни даде щит. Така, сега подявля ли бос? Ant-Man. Добре, айде да викаме нашето приятелче. Пеп. Кой ще използва? Благодаря. За помощта. И да ползвай се един Twin Strike. Swarm Cloud. Вау, ако била 5 този бе. Фотографични рефлекси. Break it. Това нещо... Да, това се ползва. Няма ги на нас. Чуда са да хелна ли или да атакува директно. След като ползва първата ви атака, защото тя е Quick Action. Айде да хелним тима. Защото аз мастър ни е много взе хелт цел. Така, след това... Тук е доста добри избори. Другото. Но айде му сложим една неутрализация, за да може да единства гадни ефекти. Пъп. Готово. Имам и Quick Action. Айде ползваме от третата магия, за да получим хубави бонуси. Добре, сега ползваме третата магия и пускаме улта си и той е дет. Добре, и его ултимейта. Прас! 17549 демидж. Крит. И то. Доста добър демидж. И вземаме скоро Perfection. И управяме това. Така правиха 5 таска. Сега имаме Boss Reward. Какъв ще това е Boss Reward? Е някакъв кристал ли това? За Bing Bang. Moonstone има Gaze Fast Advantage. Това е доста добър кристал за улта и на Moonstone. Знаем какво ще получим? Една коваля, толкова близко. За кристала. Okay, got a J, got a yes, thanks for the workout. Where can you go? About the power of P particles. И сега трябва да ресърчим нашата бобичка. Айде сърчим бобичката. И да им колко звезди ще ни даде... Ще получим на мисията.
Сега е 50 минути това видео. Да, излили 50 минути, ние цял час не може да свършим да направим 5 таска за Spec Ops. А и още дори сме направили 5 битки в PvP. 2 звезди. Пак би добре. Това ще се възползва за един таск. Добре. Добре, сега остана само PvP. И сме готови. Добре, отключи по втора мисия. Трябва да ходи PvP. 134 рейти. Колко перфектно е това? Бе, няма ли някакви уинове? Иди уин съм получил тук. Два уина. И аз приятели, защо ползвам то Steam. О, боже мой. Аз ще се убия. Защо подявалите ползвам такъв Steam? Чам зали тук да то си кристал. Може би ще го сложа за... ще видим, трябва да видя. То по-то ще ви сапорта, ама... Нямам личния му кристал, затова ще го сложа и така. Добре, айде. Нямам такива подкръглите кристали, които са... Добре, приключваме 5 битки, защото видя, че аз се изборих и... Ще виж капчици от лора от гледане. Така, изправяме също. Wolverine и Капитан Британия. Уау, и тя популейте рече са с по-малко хилт от аз. Combo Breaker влиза в действие. Я пуснем едно да пробва гия на върколака. Ще ми ви Левич. Като цял хубав Девич. Фрозалекс. Добре. Я сложим да хилни малко агента ни. Това нека ползваме това. И нека ползваме, не искам блидинг да имам. Това ще ползваме Project Lotus. Сега, вече сме бързи срещу дебъфове, това е добре. Тоест, нито блидиш зад, нито нищо. Добре, аз сложим сега един щит. Сега щит както и това просто става добре се нарежда за раз. Така, сега... Ганни ефект или абсорбиране на енергия. Нека да абсорбиране на енергия срещу... Да, ще го сложим нека да правим в тази Британия, защото повече пауър има. От това да върху лака протектва, но карай. Първо вземаме абсорб енергия. Добре, да гледате протекта, save the queen. И това ще го вземи малко health и стамина.
С Капитан Марвел първо ще използваме ултимата, четвърта магия. Така пускаме. И сега нека ползваме какво да ползваме, драги? Да ползваме на Q. Вау, какъв дев ще бим на върхулака. Аз съм използвам да би види хубав демидж. Пен. За демидж бихме като цяло. Сега нека с нашия Iron Fist да използваме първата магия. Или пък втората, да, втората ще ползваме. Добре, влизаме с втората магия и сюда да го отряме 21900 крит. Това е голям демидж. Добре, слагаме Mobilize, да не може да критва. И по-малко демидж ще вари. Сейв да кои отново. Този път ние надвихме с нашата система. Нека ползваме това бро. Да се възползваме. Прас. Набиваме много демидж. Сега това гет ще ползва буря. Той има да Weather Control Device. Ха. Не. Ползва буря от това оръжие, да. И да Weather Control Device, Kingfisher също го ползва и повярвайте ми, не е приятно. Точно за това говоря, че той ползва тези оръжия, които са Gold. Синтетик куба по принцип беше безплатен и го направиха за Gold и него скрола на Агда за Хидро и скрола има. Добре, това го... Не си в... Има минерали. Просто го да култураме с един лут и една втора магия. Това ще би много демидж. Добре, давай. 11 кили крит. 500. Десет хиляди силвър получихме. Да, още 4 го нямаме. Punisher и Taskmaster. Това... Не... Като цяло... Добра тактика е това. Генералисти. Ще по-голям спах Taskmaster. Он не кажа, че получи ястек. Бруй да става. Ползва бат 100 минигана на... пак. Enrage Soul, двата ли скрапера. Това ще е по-добре идея да го сложа Iron Fist като Bruiser. Но без паника. Имаме Iron Fist, който да прави така, че да не може да слади дебъфове. Ето това, Дракс.
Добре. Кой? Някой, където протектва. Айде, Taskmaster. Иска просто фокусваме него. All Focus Taskmaster. Scrapper Training ползва. Този Flying Steel. Вау! Но ще бързи трябва също. И Combo Breaker влиза в действие. Добре, слагаме един щит и ще ползваме нашето оръжие, дето ни връща хелт. Get out of my face, bitch. Не! О, фако. Защо така подява си стана? Добре, да се върнем към битката. Нека да пробваме да убием Taskmaster. Така, още почти умрял. Да се не види, компютър го предвиди. Да се не види, компютър. Но мисля, че капитан Марвел ще има достатъчно сила да убие нашия човек. Добре, айде, какво ще направим? Айде! Прас! Добре, един падна. Сега стана още един. Имаме един много финат панишър, който е рейчнат и е финат. Това не е добре. Я да използваме Dark Sigil. Да им сложим гади ефекти и Weak Point. Това е доста добре, ще се отържи за Капитан Марвел. Ако питате мен. И набиме много демидж за Капитан Марвел. Чайте, няма да го дъпне ни така да го направим ни малко. Аз забелязах, че така играя, че да ви кажа. Пет хиляди, 3000. Да, нека ползваме третия така. Също панишар. Милтратор той стана. Да бихме доста демидж. Снайпер райфъл, пау! Не получаваме екстра търнен. Така, не сега какво ползваме. Какво да ползваме? Драгзли. Трябва да представим кое ще е най-добре. Нека ползваме това. Факт трябваше да ползвам първо втората си магия пак. Combo Breaker. Вижте колко хилът е този пъшър. За който трябваше да получава екстратън. Уау! Двамата агента ми Iron Fist получиха търнове, тъй че... допълнителни ходове. Така пъшър пада. Време да убием, остана само агента им. Да излетели, това ще крити, имаме дедли крит с този магия. X-White Cobalt, така да ще го лошотим. И бам! Лошото без 20 000 и нещо. И 300 и нещо. Добре, лак. Така, още 3 битки.
Опонентите ни стресхиликът. О, Виктор Манча. Здрасти. Не те очаквах тебе. О, не ми кажа сега ще се ребутваш като някаква путка. Не сега, някой път този Виктор Манча се е ребутвал адски мазно. И адски ме е нервил. Да се признаем. О, че активира Chain Lightning. Static Charge. Но пък види Каптен Марвел става по-силна. Нека да улти да са хелли и да правим така, че да сме борцирали срещу дебъфове. Срещу галите ефекти. Това, че казвам, не е като стрим. Парти тайм ползва агента. И ползва GG Prototype. GG. Ами да, GG е. Някакви гадни ефекти ли сложи, които явно не могат да бъдат избегнати. Нека я използвай това. Ламен, бих му 7000 дебич и нещо. По 8000. Made for Walking. О, тая дебич ще би. Да, знаех, че ще би дебич. Просто го знаех. Добре. Fuck you, Виктор. Ползваме Dark Sigil, тъй като и без това нямам избор. Dark Sigil. Слагаме данен ефект. Dragon Claw. Виктор ще използва Calculator Kit. Калкулаторско дете. Ние може да имаме около 3 агента, бе, драги зрители. Как мислите вие? Дали ще може да го докалцем ще се дава втора магия? Ще критим, т.е. да имаме дедли крит, да пък яви кобусето. И да. Добре. Нека ползваме лута си, да след това ползваме още една първа магия. Литера. О, яо, ти ще би хубавдеш. Явим сега. Фотобласт. Парас! Почти лошот. Почти. Сега на адски малко HP. Така, война ще ползва Made for Walking. Не, гледа доста хубаво дебич. Мога представя, да нямахме блиди и всякое. Да сложим един щит. Защото този щит, ако се проби, става екстра търн. Добре, и нека просто да убие Виктор Манча и да се помолим дано да не се върни на full health. Да, не се връща. Добре. Я сложим един кобусет на война. Въпреки че бих предпочел да последва от W. И да бия тон много демидж. Нека сега да ползваме третата магия на война. Ей, заради хилинга си оцелява толкова малко. И ни пробива прещита. Ни пак в басва си ще убим. Добре, третата битка е готова. Видеото става вече час и 10 минути, но това е цяла се получи като малък стрим, драги зрители. Но това няма да бъде лошо идея да правя стрим на Марвел.
Да видим четвърта битка. Медуза и антивеном. Странно. Медуза и антивеном. Ще фокусвам антивенома, защото гаден е и биде доста голям демидж. Фак! Прокта си пасива. Добре, нека ползваме един ult. И да сложим имунизиращо дебафове. И на медуза да сложим конца, защото тя може да протектва от атаки. И фоллоп атака, наби много демидж набива ми. И ползва Bloodletting. С нашия ген, нека да сложим един щит. И да атакуваме антивеном с ръкавицата. Кибъл Голф. Тъпата ще антивенома са хелва. Хедбенг. Не преминава през щита. Сега нека да ползваме улта. И нека да поставим на първа магия. И да набием много демидж на... Айде да помня на антивеном. Не може да бъдем, тъй като той ще бъде танк. Не! Скролна да го, по това се боях. Fuck you, Angel Dominus. Добре. Без паника. Искам да се събере самообладание. Все още имаме шанс толкова голям да ги бием. Мале медуза колко малко стана. Нека ползваме ни драги зрители ето това, да изложим едни хубави гадни ефекти. За да може медуза да умре. И бай медуза. Добре, медуза падна от играта. От играта. Я последно е на този антивеном. Почти. Този пак пуска реджа просвайфа. Хайде на потенциал активираме. Фареве искал да бъде този антивеном. Просто би мърза този антивеном. Миналото следващия епизод ще играем Моли Хейса ПВП и ще пусна тролската песен. Она е трол. Всеки обича тролската песен. Сериозно ли лакта токс? Добре. Още една битка. И ако се чудите кой... Тафак. И ако се чудите с кой съм на Defend, с Iron Fist и Quicksilver. Добре, да направим финалната битка, драги зрители. Спокойно издръж още една битка. Една битка остана. Добре, 94, айде бе, зарежа по-бързо.
Black Bolt и Anti-Venom. Добре, след реворка на Black Bolt те го направиха лошотваща машина. Някъде след един-два рунда. О, ти се баш, мен. Ти се баш, мен. Шиван, защо трябваше да го правя този реворк? Защо? За какво беше този реворк? За нищо. Така, агента им ще ползва... това търна Black Bolt-а. Нека ползваме нашата ръкавица. Само че на кого? Ще я ползваме на Anti-Venom. Защото ние го кънтрим. И набиваме много демидж на... О, Hail Mary! Вау! Трихли демидж, почти трихли. Я драги трябва да ползваме Photon Blast, само че на кого? Силно се на Black... Дай на Black Bolt. Да пробваме да набим някакъв демидж. И само 2700. Това е Quick Action, само че... Я да пустим едно... Да първа магия на техния Black Bolt. На техния Anti-Venom. То Combo Breaker. Харесва това Combo Breaker. Whisper. Това е гадна магийка, между другото. А то ще си ползва улта. Black Bolt и ако се пусти улта, със сигурност ще може да някой от героите ми. Аз не искам. Да може да някой от героите ми. Добре, нека ползваме Dark Sigil. Да ще може това да... Combo Breaker се включва отново. Той агента ми има Combo Breaker, но него нещо не се включва. Не, той е твърде се хела. И ползва Hail Mary и пробива пръщита. Какъв дебит това нещо трябва да направи, за да проби през толкова голям щит? Дисти, моля та, наистина това го обясни. Добре, имаме два търна. Айде сега да лошотим Black Bolt. Photoblast и лошотваме го. И Anti-Venom стана някакъв откачи явно, защото той се разсърди, че на него сте се удали бой. Той ще имре без това. Тъй че ползваме това на агента. Прас. И много да ми ще набием. Добре, сега просто да довършим нашия Anti-Venom. С едно даб. Сега втора магия и би трябвало то да е дед. Ако не си включи пасив. Прас. 24120. Епичен финал за видеото. Добре, да видим сега какво ще вземем от рулетката. На PvP. Я да видим, да изитлим. Толкова близко. Пусти ми някаква ръка, драги ти. Явим оръжието. Никакъв демидж. Не чак толкова яко. Тук аз би искал това, 10 голд.
Ами добре, драги сестри, това ще бъде за сега. Очаквайте още трипове на Marvel Avengers Alliance на други игри. Това беше от мен. Довиждане.